Ние сме с теб. Ние сме с теб, шампионе. За мене да съм нежен с тебе, с теб не танцувах един път дори, колкото и да ме молеше ти и редовно за тебе. Нямах никакво време сега да си тук, усетих на бълон цветя всеки ден и си ти взимам на всякъде с мен, все си ти паза любов. Сега да си тук, няма да чуеш, а чувай за мен. И ръка ми пак танцува сега, само че вече са зло. И се моля ти поне да си щастлива, що не мога. И дори да ме боли, повярвай, мило мое, радвам се за вас. Той ти даде всичко, дето аз пропуснах, да ти да. И от мене нямаш нужда, за което сам съм си виновен. За най-любопитните, за тези, които не искат да изпускат нито един миг от изпълненията на участниците от моя отбор, последвайте канала на Гласа на България. Ето тук. Целите епизоди на BTV+ BG.